Как да предпазите лаптопа си от прегряване в 6 лесни стъпки. Стъпка 1. Поставете лаптопа си на твърда, равна повърхност. Поставянето на лаптопа върху твърда, равна повърхност, например маса или бюро, позволява правилен въздушен поток и предотвратява натрупването на топлина. Съветваме ви да избягвате да използвате лаптопа си върху меки повърхности, като легла или дивани, тъй като те могат да блокират вентилационните отвори. Стъпка 2. Не блокирайте вентилационните отвори. Уверете се, че не запушвате вентилационните отвори на лаптопа си с никакви предмети. Това включва да го държите далеч от стени и околни обекти, като добър вариант е да го поставите на стойка или масичка за лаптоп или да използвате охладителна подложка, която повдига машината, за да осигури подходящ въздушен поток. Стъпка 3. Избягвайте среда с екстремни температури. Опитайте се да използвате лаптопа си в хладна среда. Високите температури на околната среда могат да допринесат за прегряване. Избягвайте да използвате машината си на пряка слънчева светлина или в прекалено горещи помещения. Стъпка 4. Почистете вентилационните отвори. С течение на времето, във вентилационните отвори могат да се натрупат прах и замърсявания, които възпрепятстват въздушния поток и водят до прегряване. Редовното почистване на тези отвори при профилактика спомага да се отстрани негативния ефект от натрупания прах. Стъпка 5. Актуализирайте операционната система и драйверите. Редовното актуализиране на операционната система и драйверите на устройствата може да помогне за оптимизиране на работата на лаптопа, включително за подобряване управлението на топлината. Съветваме ви да проверявате често за актуализации и да ги инсталирате при необходимост. Стъпка 6. Проверете за зловреден софтуер. Зловредният софтуер може да накара лаптопа ви да работи по-усилено, което води до повишено отделяне на топлина. Редовно сканирайте лаптопа си за злонамерен софтуер с помощта на надежден антивирусен софтуер и премахвайте всички злонамерени програми. Стъпки 4, 5 и 6 са задължителна част от редовната профилактика и поддръжка на компютъра ви. Съветваме ви да посещавате специалист за такава на всеки 6 до 12 месеца. При съмнение за прегряване или неправилна работа на лаптопа ви, потърсете квалифицирана помощ веднага.